Здравейте! Вие гледате предаването за фолклор, Чанове и Звънци, а аз съм Роси Пандова. Днес в студиото на гости ще ми бъде една изпълнителка, която може би сега ще видите за първи път тук при мен. Певица, която обаче има своята богата творческа история, певица, която е доказала с песните си, че българската песен се слуша и обича навсякъде по света. Иванка Питрек. И ще чуем за начало едно нейно изпълнение. Нека то да бъде и за настроение на всички вас, зрителите. Питрек. Да. Откъде идва вашата фамилия? Ами аз съм омъжена за немец, Зигфрид Питрек. 84-та година се омъжих, то 88-та година почина. Имам един син, казва се Ян Питрек и в момента е в Кьон. Аз в Кьон повече съм живяла и там пеех с немски оркестър. Джаз оркестър, Шелзик Брас Бенд. Това е един оркестър за световна музика и с тях мога да кажа, че много държави са ни обиколили. Гърция, Турция, Алжир, Испания, Италия. Ти пееш пазарджишки песни, точно така. Аз съм те слушала обаче да пееш и родопски песни. Аз пея песни от цяла България. Мога да като ви пея... Като каква искаш да те разпознават? Като типична пазарджишка певица? Аз съм стилна пазарджишка певица. Аз се държа на стила. В Германия с немски оркестър, с шефа на оркестъра, малко се позджопахме, защото искаше да пее една песен на Пенка Павлова. Аз казах, не, аз ще си пея само моите песни. Не искам да пея песни на други певци. Каза, ти си малко по-така, защото има една песен мо по-стари, която пеем, тя е една песен циганска. Песен, която той я взима от един компакт диск на... Нали, на роми от Австралия. И аз я преработих тази песен. Аз не я пея точно както те я пея. Това е на компакт диска Маза Мези на Шелзик Брас Бенд.
мопуштари. Аз се пея по съвсем друг начин. Аз никога не имитирам другите певци. При мене всичко си минава през мене, през душата, през душата, през главата, през всичко. Имам една песен в стил техно. Тя пак е пазарджишко, който компакт диск се казва Dance Disco Very. И песента се казва Не бой се, Радо от Кърджали. Песента е записана всъщност в Пловдив, направих в техно стил, нали, пеенето, защото това е един буенек. Пея с немски, с гръцки оркестър. Преди две години ме поканиха гръцки оркестър, които свирят хард рок. Се слагат български варианти Мета. На фолклорни вариации. Ходих в Кавала и там правих записи с тях. Момчетата са много млади. Даже този, който ме извика Саша, той оказа се, че е русначи, нали, който знае гръцки, колегите му са гърци. С мои песни има озвучен филм, австралийски, казва се Екскурзия до моста на дружбата. Извикаха ме в Базел, пях филма за един филм. Филма се казва Аз бях на Марс. Мисълта ми е, че в един сръбски филм Амор Фати, там с немски ми оркестър участвахме. И там, нали, пак се сносия, така пеех. Това беше там за някаква сватба и където, нали, малко... Това късометражни филми са, това не са някакви такива, кой знае какви голями да, филми. Да, но все пак българските участки и то пък на народна певица. Да, мога да ви кажа, че германците са възхитени от българския фолклор. Искам това да го кажа за много хора, защото те не знаят какво имат. От Австралия дойде едно момиче, което го учих, да пее. Коя публика ти е по-признателна? Българската или чуждата? Като ми говориш така за германците, оставам. Мога да кажа, че чуждата повече. Ти по-признателна? Да. Сериозно ли? Да. Мога да кажа, българската също е добра, но... Аз смятам, че българската по-сърдечна и по-емоционална, по-отзивчива публика няма. Това така е, но... Това е моето усещане. Добре, разбрахте. Нашите хора са много сърдечни. Обаче онези някакси онези по друг начин си изказват възхищението. Да. Онези са, нашите са върховни. И казвам, че са добри. Супер. Добре, къде предпочиташ да пееш? В България или в чужбина? Предпочитам в България, защото България по-се обичам. Ето за това ставаш въпрос. Добре, преди да заминеш за Германия, ти си работила, тук пяла си. Разбира се, че съм пяла. Съм пяла с Иван Шибилев, с концертна дирекция София, пяла съм с... Имаш оркестър, с който предпочиташ да работиш. Това е оркестър Стара Загора. Всичките ти записи са направени с... Да, ми бяха в Германия. С мене бяхме, правихме концерти доста с оркестър Стара Загора. Специално дойдоха и компакт диска ми, първия Калина Малина. Също е правен, нали, с тях.
В един от разговорите ни по телефона ти ми каза, че популярността за тебе е нещо важно. И тук в България трудно човек може да бъде популярен, особено когато работи в сферата на фолклора. Така ли? Вярно, да. Аз преди много години бях казала, че ще дойде време, когато България ще си купува фолклора със злато. Да. Искам да кажа следното. Когато направих сега трите компакт диска в Америка, един наш любител Генчо от Плевен каза: Биванка, изпрати ми ги тея песни твоите. Викам: Генчо, не мога, защото аз имам договор с американската фирма, не мога да ти ги пратя. Ами вика, аз вика, трябва да дам долари. Хубаво, сега дали ще дам долари за нашия фолклор и злато. Съжалявам много. Аз първо бях предложила на българска фирма да ги направя тия песни, много се мъчих. И какво ти казаха? Не си популярна, заради това не може. Точно така, Иванка, казаха: ти не си известна в България. Значи аз имам 44 песни в Радио София, имам 17 в Пловдив. И имам и, нали, с фолклорна плетеница, има една касета, която никога не съм, нали, правихме с още две певици. Да, достатъчно изява имаш и някой... Не, никой не ме познава, не, мене никой не ме познава. За това са такива предавания като Чанове и Звънци, за да може зрителите, освен да знаят песните, да могат да видят техните изпълнители. Ами да, значи това е, не е лошо хората да ме познават, смисъл, защото... Аз работя на другия фронт. Аз в Германия съм водила семинари по народно пение. Аз уча чужденците на български фолклор. Какво толкова им харесва на чужденците в нашата музика? Те са възхитени са. Мога да ви Защо кажа... Защо искат да учат българска народна музика? Сега има нещо магическо, което ги привлича. А лесно ли им е да я освояват? Зависи кой ги учи. Ето къде е разковничето. Да, ами аз съм правила семинари в Дармщат. Имах 15 ученика. Учи ги така, направила съм им една касета с песни. И така на едно лище, песента на български с немските букви. Един път, нали, за да могат да четат. И ги учих да пеят. Първи глас и втори глас. Пазарджишката песен е по-различна за тебе от всички останали песни. Значи има си нещо типично в пазарджишкото. Значи пазарджик, ние сме един край, който смесен. Ние имаме от три влияния. От всякъде имаме влияние. Македонско, от Родопите, родопско, тракийско. Ние сме една мешанка. Обаче има си едно нещо типично пазарджишко, което си има пееш и на едно место се спира. Хъп, нали? Да. Да ви го кажа ли, например? Да. Мари драгано, роса драгано, роса драгано, що ти са майка, все вечер кър, все вечер кър. Усетих ти го, нали? Вие сте голяма певица, усетих ти го. Е, точно това е, ама е толкова мъничко е, което... Добре. Откъде си набавяш този репертуар?
Едно време, не може едно време, вместо да хода на лов за мъже, бех на лов за баби. Така, имам над 1000 автентични песни. Така, започнах с един такъв голям грундик, ходих от село на село и събирах стари автентични песни, защото викат, този певец има толкова песни, другия пее толкова, вика бе, толкова ли няма пазарджишки песни, тръгнах просто и открих, че има много песни. Абсолютно. Но понякога имах и проблеми с бабите. Едната баба ме изгони от тая врата и се му другата, изхитрих се, взимах епарата за кръвното, защото съм учила и за фелшер в Търново. Така. Казвам, добре, ето сега. Мериш им кръвното, да ти казваха песни. Разбира се, пишех им рецепти. Всичко, аз съм медицински фелшер, в Търново съм завършила. Защото когато работих винаги като народна певица, с Иван Шибилев, с ансамбъл Пазарджик съм работила, пял съм по много концерти. Обаче си мислих, защо да не взема аз да си вържа коня, казано на български, просто да имам и някаква друга професия. И затова отидох в Търново да уча за фелшер. И завърших. И работих. А работила ли си като фелшер? Работих. Обаче, когато се омъжих в Германия, трябваше да си защита българската диплома. Нашата българска диплома не се счита. Да. И трябваше да карам един курс там с 4 други, с германки. Изпитите беха, всичко така на немски. Аз имах от 100 точки 96 по медицина, 85 по лаборатория и накрая бех малко така недобре. Значи имам немска диплома, помощник на лекар, там така се казва, Алцхер, с двойка в Германия, най-високата бележка единица. Но независимо от това, никой не ме вземе на работа, защото не бях на 20 години. Много можем да си говорим още с тебе. Интересен и емоционален събеседник си. Обещавам и следваща среща с теб и с песните ти. Сега, притиснати от времето, се налага да си кажем довиждане, но аз ти благодаря за днешното участие и благодаря ти за песните, които сподели с мен и с зрителите. Остава да чуем още едно твое изпълнение и обещанието за нова среща от теб. За мен беше чест да бъда ваша гостинка. Много се радвам и искам да пожелая на всички ваши зрители много щастие, много късмет и много дълголетие и Божието благословение за всички, да бъдат живи, здрави и много-много щастливи. Благодаря ти. Thank you.
Това бе днешната ми гостинка, Иванка Питрек. Емоционална, такива са и песните й. Надявам се да сме ви доставили удоволствие. Ако е така, очаквайте ме и следващата събота по същото време. А сега останете с програмите на Национална кабелна телевизия Еврокон. От мен довиждане. Да